взех, че край Мартин си въдите змей. Ми тя работата станала дебела, че и той много оранжев, да не е от пожарната команда. Каквато държавата, такъв и змее, хора. Трябва да внимаваме, смели хора ни трябва тук, за да се сборят с това чудовище. Според мен обаче трябва да решим кой може да се пребори с змея. Имате ли предложения? Кой? Кой? Я всички да викнат. Свети Георги, така ли? Правилно ли чух? Да! А знаете ли кой е Свети Георги? Да! Ами да повикаме тук едно момиченце да ни каже нещо повече за Свети Георги. Я Кристина Лолова да излезе и да ни каже. Криси, заповядай. Свети Георги коня яха, на овчари с ръка маха. Хвала Богу, хей овчари, вчера харен дъжд удари, днеска слънце е огряло, пълно птиче е запяло, акне радостно забляло, плодно дърво разцъфтяло. Яйдете сред направи и от извора за здраве, изворна вода сравнете и стадата поръсете. С цветя ги накичете, с меден кавал поведете, да ги в село заведете, да са силени честити и невята плодовити.